Ето я. Отърва се. Днес се намирам на реката и съм се впуснал да преследвам пастърви, но този път не на муха, а на спининг. Здравейте, приятели! Днес съм за риба и съм в преследване на любимите ни пастърви през юни на спининг с изкуствени примамки. Оставил съм мухарката на страна и съм грабнал любимата ми спининг въдичка, с която днес ще се опитам да направя един успешен риболов на пастърва. Останете с мен до края на видеото, за да видите на кои примамки и къде имах успех с тях. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и ме подкрепете, за да може каналът ми и видеята ми да достигнат повече хора. Айде! Самата блесна е с единична кука, вързана от Ради, Aquata Fishing. Самата кукичка е имитация на рученик, който евентуално да допълва от тия така модерните куки в днешно време. Вместо да слагаме някакви червени цветове, оранжеви, това е една мухичка, все едно закрепена към блесната. Сега ще се опитам с блесната да хвърля оттатък под коренищата и да я оставя надолу по течението. Това е доста перспективно място. Ето го перфектно. Замятане. Сега ще се опитам да я хвърля така към дървото и съвсем леко да отбирам влакното и да я пусна така да са по течението надолу. Ето така. Ето само обирам влакното и я оставям по течението. Оставяме. Блесничката се справя перфектно при такъв вид движение. Ето пак по същия начин. Обираме само, обираме. Листото се върти, усещам съпротивлението на блесната с водата, така че се влиза в работен режим. Перфектно. Ето пак по същия начин. Водата много хубаво се стича като бенчи, образува много голямо обогатяване на кислород място и насам се затишва и става дълбоко. Ще се пробвам с този замразяващ се суспендър във водата, да го тучвам и да го оставям в по-дълбоките участъци. Я да видя. Да, този е потъващ. Този е потъващ, моя грешка. Потъващ вобра, да го тучвам. И тук в по-дълбоките участъци. С идеята е някой бабалюга да го налапа. Не. Нямам успех, приятели. Нямам успех, а сега ще вкарам камерата във водата да видим какво се крие вътре. Може имах чукване. Помислих, че съм закачил във водораслото, но не съм. Имах чукване, усетих вибрациите. Хора, имах чукване. Интересното е, че се опитвам да замятам доста назаде от водата и не виждам никаква активност на рибките. Примамката я виждам от момента, в който цопне във водата до момента, в който я извадя от водата. Я виждам и я седя с поглед и не виждам нищо да тръгва да се движи около нея. Айде, бягай! Приятели, никой не ви е длъжен, като
получите някакви бради с конеца, да си режете и да се заебавате влакното на водата, където сте получили браздата. Толкова ли е трудно просто да го направите на топче и да го пъкнете в джоба? Трябва да събирам на колегите влакната по водата. Браво! Абсолютно никакъв живот не виждам в момента. Най-вероятно рибата е набита вътре в сенките, близо до брега. Защото не виждам никаква активност. Ето я. Отърва се. Отървах я. Приятели, много тъжна гледка. Както се ходя по реката и изведнъж забелязвам умряла рибка. Ето. Рибката е умряла. Каква хубава рибка и умряла. Не знам на какво се дължи това нещо. Може би някой колега я е скормил. Моля ви се, приятели, колеги, мухари и спинегисти, щадете рибките. Слагайте единични куки и щадете рибките, за да има какво да ловим. Ето я. Ето я отново. Чакай, моля как спи. Добре. Вече две извадих по този начин. А трета дали ще извадя? Олеле, удари ми точно тук, където водата пада. Не можах да я закопча. Видях огромна сянка, приятели. Видях огромна сянка. Леко ми чукна, но видях огромна сянка. Опа. Але... Не ще успия да я излъжа. Добре.
Днешната успешна примамка ето е тази блесничка с продупчено листо, сребрист цвят, перла отзаде и вместо тройна кука една единична кукичка с вързана муха, имитираща ръченик. Това е успешната примамка за днес.